Microsoft Word е най-популярната текстообработваща програма, която намира широко приложение за водене на фирмена кореспонденция, подготвяне на оферти, оформяне на договори, всякакъв вид документи, изработка на уеб страници и много други. Повечето хора имат основни познания за работа с Microsoft Word, но малко са тези, които знаят, че Microsoft Word може да се използва за изпращането на така наречените циркулярни писма, електронни съобщения до голям брой потребители. Самоучителят е подходящ за всички хора, работещи с компютър в ежедневието си. Ученици, студенти, лекари, адвокати, учители, счетоводители, менеджери, преводачи, секретари, както и много други. Ако желаете да подобрите своите умения за работа с Microsoft Word, това е подходящият самоучител за вас, който можете да закупите на изключително ниска цена от 24 лева с включено ДДС. Това не е хартиен самоучител. Това е мултимедиен самоучител за работа с Microsoft Word. Всички уроци са представени под формата на анимация с звуково и текстово обяснение. Вие само наблюдавате и уроците се представят пред вас. Така че настанете се удобно и се забавлявайте. Стъпка по стъпка самоучителят ще демонстрира възможностите на Microsoft Word. Ще имате възможност да упражнявате овладените умения. Можете да тествате усвоените знания, за да прецените колко сте напреднали в познаването на Microsoft Word. За ваше удобство сме добавили бележник, за да водите записки по усвоения материал. Добавили сме речник на българските и английските компютърни термини. По този начин, когато нещо не ви е ясно, винаги може да се допитате до този речник. Самоучителят по Microsoft Word е напълно завършено ръководство. С негова помощ ще овладеете с лекота работата с програмата Microsoft Word, вмъкване на специални символи, обмен на данни между няколко документа, автоматична проверка на правописа, работа с готови стилове, номериране на страници, вмъкване на обекти, изображения, таблици, графики, циркулярни писма. Вече не се налага да записвате компютърни курсове, да плащате транспортни разходи, да губите време за отиване и връщане до учебни центрове. Можете да учите когато и колкото пожелаете. Самоучителят за работа с Microsoft Word е създаден по изпитното съдържание на Европейския сертификат за компютърни умения ECDL, прият като стандарт в над 180 страни. Всеки закупил този самоучител ще получи и ваучер за 10% отстъпка от таксата при полагане на изпит за Европейски сертификат ECDL. Подготвили сме кратка демонстрация на продукта. Работата с циркулярни писма е една от най-често срещаните дейности в съвременния офис. По своята същност, циркулярните писма представляват документи с еднакъв текст, в които само някои части са различни, в зависимост от получателя, за който са предназначени. Възможността на текстообработващите системи да създават и размножават тези писма облекчава значително работата на служителите в офиса. За да се използва това, е необходимо само един път да се въведе и оформи текста на писмото, а след това текстообработващата система автоматично да размножи всички писма със специфичните данни на всеки отделен получател. В тази част ще научите кои са основните стъпки в създаването на циркулярно писмо, кои са видовете циркулярни писма, как да свържете макетния документ с данните на отделните адресати, как да размножите едно циркулярно писмо, как да окажете специфични условия при размножаването на циркулярни писма.